Здравейте, приятели! Това е продължението на Лего Карибски пирати. Имаме ли? Имаме колко герои. Ой, да, от моите. Ох! Значи, ако искам, аз мога съм Джак Спаро все пак. А не, Джак Спаро е па за тъпите решетки. Ама кой ме уби? Никой от гадните. Аз ще стрелям с уради. Стреляй, човече, стреляй. Моля ви, пишете коментари. Абе, ще убиеш ли бе, мандика ли ще убиеш? Аз оправям това. Ма защо ме удараш? О, тук ни трябва това. Може ли аз да... О, не съм стреляла с оръдие. Взимай го. Сега ходи. Сега как го правиш с едно? Ходи надолу. Надолу. Настрани. Ей тук. Къде? Ей, тази решетка трябва да оцелиш. Малко надолу се качи. Yes. Сега е с като. Да излезнеш. Скочихме. Пак ни трябва факла. Аз ще търся. Има от другото место също. Аз на едно... ти можеш да намериш друга. Ето факла. Сега че те вържи стрелката. Изчакай. Да пострелям малко. Аз след това ще го взема. Ето тук от другия край. И това не ти трябва сега. Не ми пука. И тогава аз ще стрелям. Искам аз да стрелям. Тогава не... Ела, че те вода. Ма не там. Там вече го използва. Да, верно. Ходи от другия край. Той ти показва стрелка. Да. Вярно. Сега знаеш решетките. Да. За да видим коя е Джак Спаро. Сега с... Не, от тая Джак Спаро. Джак Спаро, ти си не откриваем, бре. Все едно се състезаваме. Ти победи. Аз ще съм... Не, аз ще съм това малки. Аз ще съм малки. Защо ме извинявай. Биеш? Аз никога не те бием. Ти си стария ковач. Вижда ли се вижда хубаво? Идеално се вижда. Все едно имаме такива истинска камера. Чакай това да се сложи. Сложи се. Сега да го построя. Сега какво трябва да правиш? Опс. Трябва и другото да му намерим едно такова. Добре, сега ще намеря. Ти това го троши. А ти построи това. Аз ще видя за какво е това. Сега го вземи. И го сложи тук. Сега построи. А сега бутай с мене. Ти едното, аз другото. Чакай, май нещо грешиме. Чакай, първо... Някой май трябва, може би, да се качи на това. Чакай, първо това да го изстрелям. И от тая не е Джак Спаро, бахти. Чакай, това е последната. Ей, сега и аз дърпам и двамата. Той е малкият ми дърпна. Или ти си малки? Аз не съм малки. На втория. На другия етаж трябва да се Аз ще се кача първа, ако може. Стълбата на къде е? На другата страна. Ой. Сега аз ще си целуна жената.
Кои съм тия тъпи неща? Ей, сега от тази последната. Бале, как Трябва го да е бих Джак ме. Спаро. И нея ли не е Джак Спаро? Сигурно е. Чакай да взема някой пират. Ще взема малки. Вече. Не е свършил. Или до тук че спирам. Да, до тук. Чао, чао. До тук е Чао, клипа. чао. Пишете коментари.